В следващите минути ще говорим за един интересен проект, подкрепен от Столична община. Идеята е да се представи съвременен прочит на българската класическа поезия по оригинален начин, чрез видеа в интернет. При нас са две дами, които са в основата на този замисъл. Силвия Пешева, режисьор, и Милена Илиева, актриса. Добре дошли в Нощен хоризонт. Добра среща и добър вечер на вашите слушатели. Здравейте, за нас е удоволствие да сме ваши гости. Може ли първо да ни се представите? Едната от вас е актриса, другата е режисьор. Значи, ние сме творчески тандем вече повече от 8 години. Така, случайността, ако можем да кажем, че има такова нещо, изобщо ни срещна по време на един workshop, в който трябваше да направим заедно един късометражен филм. И така си паснахме, толкова добре се сработихме в рамките на 3 дни, че ние просто си казахме, това е, трябва да работим заедно. И от тогава, всъщност, ние течем, както се казва, на много станове. Какво имам предвид? Че освен, че пишем заедно сценарии, които, живот и здраве, надявам се да се превърнат в пълнометражни филми, правим такъв тип проекти, които са социално ангажирани, както е този с стихотворенията, и включително и документални филми, когато харесаме някой човек, който има интересна кауза или нещо, което искаме да разкажем на хората, което той прави. Силвия, вие сте режисьор. Филмографията ви съдържа няколко документални филма и един пълнометражен игрален филм. Как си представихте, че част от българската литература, каквато е нашата поезия, класическата ни поезия от силни български автори, може да се превърне в образ, който да бъде предоставен не на коя да е, а на младежката аудитория, която много трудно се ангажира днес при това огромно количество от информация, която има? За съжаление, в България много трудно се реализират филми. И моят пълнометражен филм е вече преди 21 години осъществен. И от тогава, заедно с Милена, се опитваме да пишем сценарии, да кандидатстваме за финансиране, но това не се получава. И за това дълго време търсих какво да направим двете. Какво можем да направим двете, да са тип миниатюри, късометражни форми. И в един момент, след дълго мислене, какво точно да бъде, дали да взимаме от пиеса или от части от филми, които да снимаме, и ми дойде идеята да снимаме стихотворения. Разбира се, после, когато погледнах в интернет, се оказа, че не съм открила топлата вода, защото има и други такива колеги, които са правили стихотворения, са заснемали, но начинът, по който ние искаме да ги представяме, е по-различен. И точно това е идеята, да ги направим максимално различни, защото самите автори и техните произведения са много оригинални и индивидуални. И те са непреходни. Така че ние искахме с съвременни средства и съвременен поглед точно да отразим тяхното творчество. Миналото и настоящето. Текстовете се интерпретират от Милена, която е актриса. Как така? От Пенелопа, Наомир, Варвара Михайловна, от Вишнева, Градина на Чехов, Боряна на Йовков, Тина Папучкина от Чудомир. Всъщност стана един човек, който да комуникира с младежката аудитория чрез стихове. Милена има много голям потенциал и тя може да влезе свободно в много образи, и точно затова на мен ми харесва да работя с нея. Тя не е от актьорите, които свободно могат да бъдат взети от едно представление, просто прехвърлени в друго, а тя си има своя поглед и прочит и може да бъде различна. И точно за това искахме заедно да вземем различни стихотворения на различни автори и просто да ги представим по нашия прочит, да представим всъщност на публиката. Така че тя няма, няма ограничения и двете заедно работим по проектите, които правим. Тя подхвърля едно, аз го развивам, след това тя казва, не, това не ми харесва. Съответно го променяме. Така че това е взаимна работа.
А как правите подбора на стихотворенията? Всъщност, както Силвето вече каза, тя е в основата на идейната концепция. Естествено, аз също имам своята дума, но в момента, в който тя каза, дай да направим първо приказка за честта на Христо Смирненски, това е един от моите любими автори още от времето, когато аз бях ученичка и нямаше как да кажа не. Затова някакси чрез комуникация, може би най-простичко, ако мога да кажа, постоянно си даваме една на друга стихотворения, за които се сещаме или сме прочели и обсъждаме и решаваме кое ще бъде следващото. Кои са похватите на режисьора, на видеото, на филма, които използвате, за да направите по-гледаеми тези малки видеоформи, в които Милена чете стихове? Ами тя не ги чете, а ги представя. Или ако трябва може да добавя, интерпретира, изиграва. Ако мога да се намеся, значи, тъй като ние забелязахме, че има една тенденция, особено от така по-младите хора, конкретно учениците, да се смята, че поезията е нещо скучно, нещо излишно, нещо неразбираемо. Моята майка е учител по български език и литература и аз за това смея да твърдя, че имам доста така постоянен поглед на това, което се случва, тъй като аз завърших училище отдавна, преди повече от 15 години. И си говорихме, че може би трябва да се опита по някакъв малко по-различен начин да бъде представена тази поезия. По-динамичен, по-цветен, много по-изигран, ако мога да кажа, защото така основното нещо, когато човек чуе поезия, е да си представи, директно ще го кажа, човек, който седи и гледа тъжно в една точка и рецитира някакви много дълбокомислени неща. Няма лошо и в това. Поезията все пак има лиричен характер. Но ако се погледне от гледна точка на това какво се случва в това стихотворение, защото във всяко едно стихотворение има случка, то не е просто някаква нежна мелодика на речта. Вече то почва да звучи по друг начин. А ние живеем в много динамичен свят и вече това да няма липсата на динамика вече по различен начин говори на хората. Различно послание дава на хората и затова ние решихме да пробваме по този начин. Станаха ли книгите скучни? За съжаление, да, след като навлезе тази мода да се слушат произведения с слушалки, ходейки насам-натам или пътувайки. На мен това ми е много странно, защото аз лично не мога да приема някой да ми интерпретира произведение. Аз искам аз да го чета, аз да си представям героите, къде се случва действието, каква е обстановката. А това ми пречи, когато някой друг го чете вместо мен. Така че аз лично предпочитам да отворя книгата и да се връщам или да прелиствам напред и сама да избирам какво и как да чета. Но за съжаление в момента все повече навлизат новите дигитални техники и желанието на младите хора да гледат един филм по произведение, вместо да седнат и да го прочитат. Нашата идея, тъй като стихотворенията са кратка форма и всеки все пак би могъл да го прочете, е просто да направим една провокация. Защото то е ясно, че аз и Милена си представяме едно произведение по един начин, вие ще си го представите по вашия начин. Младите хора ще го интерпретират по техния си начин. Но да ги провокираме да видят нашия поглед и те вече, когато четат друго стихотворение или същото на същия автор, те да си кажат, аз си го представям еди как си. Това беше нашата идея. Аз ви предлагам една кратка почивка да направим за малко музика в нашия разговор и да продължим за идеята на Силвия Пешева и Милена Илиева, които предлагат във видеоформа чрез интернет стихове от класически български автори, адресирани към младата аудитория.